След близо два часа дебати, пленумът на Висшия съдебен съвет взе решението да се възобнови процедурата за избор на нов главен прокурор. Приети бяха и правилата за избор на тримата големи. Обвинител номер едно ще се избира с мнозинство от 13 гласа, а председателите на върховните съдилища с 17 гласа. До избор на представители на висшите съдии сега няма да се стигне. От понеделник Висшия съдебен съвет започва с заседанията, на които ще се предлагат кандидатурите. Спор обаче се породи между кадровиците заради член в закона за съдебната власт, който беше тълкуван различно от двете колеги. Видеото е на Георги Карамфилов, а веднага след него очаквам тук при мен съдията Наска Дишева, член на съдийската колегия на Висшия съдебен съвет. Рестартирането на процедурата по избор на обвинител номер едно сблъска прокурори и съдии във Висшия съдебен съвет. Според част от съдийската колегия, шестата поправка в Конституцията е създала текст в закона за съдебната власт, който забранява на състав с изтекал мандат да избира тримата големи. Настоящите членове на Висшия съдебен съвет, разпределени в две колегии, да нямат правомощието да избират главен прокурор. Според прокурорите обаче, текстът е нищожен, защото самата поправка, която го е създала, е обявена за противоконституционна. Ще посоча, че не може с законова норма да се ограничават конституционно закрепени правомощия. На противоположни мнения по темата се оказаха и председателите на върховните съдилища. Според председателя на Върховния касационен съд Галина Захарова, преди старта на процедурата, парламентът трябва да реши въпроса с спорния член в закона. По друг начин тълкува нормативната база председателят на Върховния административен съд Георги Чулаков. Конституционният съд казва, че той не е противоконституционен. Въвежда норма, с която се ограничават функциите, ограничава се компетентността на колегиите. Имаме правомощия, колеги, да избираме младши съдии, които ще правораздават 20-30 години в системата. Имаме правомощия да избираме върховни съдии, а нямаме правомощия да избираме председатели и главни прокурор, който е само в рамките на 7 години. След решението за старт на процедурата, правосъдният министър Мария Павлова потвърди заявката си, че няма да издига кандидат за главен прокурор. Ако има повече от един кандидат, това ще е единствено и само за задоволяване на обществени нагласи и мнения. А по думите на Огнян Дамянов, от прокурорската колегия през последните дни е имало политически натиск да не се размрази процедурата. Въпреки това, към момента той не е водил разговори с кандидати за обвинител номер едно. Включително и с предложение малко по-рано законодателни да се забрани избора на този Висш съдебен съвет да избира съответно да освобождава тримата големи. Номинациите започват от другата седмица. За новините на Нова, Георги Карамфилов. И така, съдията Наска Дишева е тук при мен, член на съдийската колегия на Висшия съдебен съвет. Здравейте, госпожо Здравейте. Дишева. Благодаря ви за приятата покана. Вие сте гласа, който се чува Висшия съдебен съвет вчера, с възражение за тази процедура. Чухме политическите заявки на част от формациите в парламента, които казват, че този избор е нелегитимен заради изтекал мандат от преди две години на някои от членовете на Висшия съдебен съвет, на част от тях. Говорих аз лично като журналист в ефир с експерти, юристи, конституционалисти. Те пък казват, дали е морално или не е един въпрос, дали е законно е друг. Оказва се, че това било законно. Разкажете ми вашите аргументи, защото вие настоявате процедурата да бъде стопирана. Първо, не би трябвало да има разлика между закона и морала. Много като, точно като казано. Цялостна концепция, присъединявам се без да се спирам. Конкретния случай обаче има преплитане както на нарушение на закона, така и на моралното право за провеждане на този избор. Вчера ние по същество обсъждахме правните доводи, така и трябва да бъде. Като становището на тримата членове на Висшия съдебен съвет, те всички са от съдийска колегия, всички сме от съдийска колегия, е свързано с съществуването на един параграф в Конституцията, който беше приет със закон за изменение и допълнение на Конституцията и който забраняваше и забранява според мен и другите ми двама колеги и към настоящия момент да бъде проведен избор за главен прокурор и за председатели на двете върховни съдилища, както и процедури за тяхното освобождаване. Мотива какъв е? Хубаво е да го споменем. Много важно е да се има предвид, че този параграф, този текст от Конституцията не е обявен за противоконституционен от Конституционния съд. Това ще рече какво, че той би следвало да действа. Би следвало да действа. Има текст в мотивите, само в мотивите на решението на Конституционния съд, които казват, че
В този текст се казва, че поради свързаността на тези разпоредби, те нямат с разпоредбите, които се обявяват за противоконституционни, те нямат самостоятелно значение. Но въпреки това, за преходните и заключителни разпоредби имам предвид, да. Въпреки това Конституционният съд не ги включва в изброяването на текстовете, които обявява за противоконституционни. От това следва според нас, че този текст не е отменен и че би следвало да се прилага. В негово изпълнение е приет и текст в Закона за съдебната власт, който също не е отменен. Така че това е основното ни съображение, поради което считаме, че към настоящия момент Висшия съдебен съвет няма правно основание, което представлява определена в закона компетентност или правомощие да провежда избор за главен прокурор. И ако се счита, ако се твърди, че има някаква неяснота в тълкуването на този текст и в неговото прилагане, би следвало компетентните органи да сезират отново Конституционния съд, който или да тълкува собственото си решение, или да обяви за противоконституционен този текст изрично. Само отварям една скоба, защото топката може да бъде отпратена и към депутатите, и към президента. Тази процедура точно може така да бъде стопирана. 48 подписа депутатски трябват за законодателната власт, ако тя предприема такава стъпка. А президента също може. Да, разбира се, и Върховния административен съд и Върховния касационен съд също имат правомощие да сезират Конституционния съд, както между другото и омбудсмана. Воля, виждате ли в върховните съдилища и в омбудсмана? За Върховния административен съд, предвид позицията на неговия председател, не бих казала, че може да бъде изобщо иницииран такъв пленум. За Върховния касационен съд не мога да твърдя, даже моите очаквания са, че би следвало да се обсъди поне възможността за провеждане на пленум с такава тема и евентуално за отнасяне на въпроса към Конституционния съд. Разбира се, президента винаги може да вземе такова решение, както и 48 депутати, както казахте. И да покажат реално воля за стопиране на процедурата, а не само политически заявки и категоричност да. В просто изявления, точно без действия. Така, да. Също това го подчертавам от изминалия ден. Да. Задавах въпроси на депутати от кулоарите на парламента, които по-скоро се върнаха назад какво точно и в каква ситуация се намираме. Но на въпроса, добре, но ние трябва да излезем някой ден от нея, след като научихме всичко това за правораздавателната ни система последната една година. Нямаме действия на срещни, да видим. А сега, колко човека сте вие? Съжалявам, че ще го нарека проста математика, но в някакви ситуации до там опирахме да смятаме членовете на Висшия съдебен съвет. Членовете на Висшия съдебен съвет. По отношение съвет, на тази позиция, която да вие споделяте. За моралното право да избираме главен прокурор. Този състав персонален на Висшия съдебен съвет да избира нов главен прокурор. Първо, факт е, вие казахте, мандата на някой от членовете е изтекал. Не, на всички изборни ли? Членове, точно така, на всички изборни членове мандата изтече преди почти 2 години. Съдийската квота не беше ли попълнена в някакъв момент? Тя беше попълнена, но на практика не се позволи да функционира новия Висш съдебен съвет. Преди 2 години, когато трябваше да приключи мандата, така. И той на практика приключи 5-годишния мандат, считано от 2017 година, беше проведен избор на парламентарната квота, която е от 11 члена. Прокурори, съдии и следователи избират 11 члена на Висшия съдебен съвет. Тримата членове по право, които са председателите на Върховния касационен, Върховния административен съд и главния прокурор, тогава и тримата бяха в мандати, включително Иван Гешев, говоря за лятото на 22-а година. И всъщност остана само парламента да избере неговата квота от 11 члена. Това така. Парламента не направи. Последваха законодателни промени. Това също така, е голям въпрос. Защо казано, парламента не го направи? Чуден е дали може Висшия съдебен съвет да функционира с на практика 14 члена. Тогава последва едно питане, което се отнасяше обаче за инспектората. Дали може да функционира след изтекал мандат. Конституционният съд отговори, че да, поради непрекъсваемостта на функциите на държавните органи, те следва да продължат да упражняват правомощията си и след изтичането на мандата, защото не може. И това нещо продължава между другото към днешна дата. Към днешна дата, разбира се. И това решение на Конституционния съд послужи като основание да се продължи мандата и на Висшия съдебен съвет. Аз не напразно обръщам внимание за тази разлика в начина, по който се формира състава на инспектората, за който Конституционният съд се произнесе изрично, и на Висшия съдебен съвет. Иван Гешев направи, докато беше главен прокурор, искане Конституционният съд да тълкува, като се произнесе, дали Висшия съдебен съвет, дали този Висш съдебен съвет с изтекал мандат може да провежда процедура за
отстраняване, към конкретния случай за неговото отстраняване. И на това искане Конституционния съд отговори с отклоняване, т.е. с определение. Каза, ние сме се образно говоря, за да е по-разбираемо. Да. Ние сме се произнесли по този въпрос и онова решение, което сме написали за инспектората, се отнася и за Висшия съдебен съвет. Това решение обаче, по мое виждане и според становището на другите ми двама колеги от съдийската колегия, които вчера гласувахме против възобновяването на процедурата, да, е, че това определение на Конституционния съд не съдържа изрично произнасяне по отношение на Висшия съдебен съвет. И аз допълвам, то е и така според практиката на Конституционния съд, не съществува пречка същия въпрос да бъде отнесен отново до Конституционния съд, за да се произнесе той изрично, ако бъде избрана отново професионална квота. Защото ако се възприеме тълкуването на мнозинството на членовете на Висшия съдебен съвет от вчера, че въпросният прословут параграф 23, който не е изрично отменен, дава възможност ние да упражняваме всички свои правомощия, това означава, че ние веднага трябва да отворим процедура за избор на членове на Висшия съдебен съвет от професионалната квота, както между другото и процедура за избор на председател на Върховния административен съд, чийто мандат пък изтича през ноември и ние трябваше още през лятото да започнем тази процедура, да, за да може към датата на изтичане на мандата да има вече избран нов председател. Но и това не се е случило. Така че тук има още един правен въпрос, по който по мое виждане, може и трябва даже да бъде сезиран отново Конституционния съд. Благодаря ви за това уточнение, конкретно за професионалната квота, защото се дава и аргумента как не са всички членове с изтекал мандат и хора, които не са толкова навътре в материята. Напротив, абсолютно всички са с изтекал 5 годишен мандат и на въпроса ви колко души сме в момента сме 21. Защото през януари 20-та година, когато Иван Гешев стъпи в длъжността главен прокурор, един от членовете от парламентарната квота от прокурорската колегия беше назначен за негов заместник. Това място от януари 20-та година не е попълнено от Народното събрание. 4 години и половина. След това двама членове на съдийската колегия от професионалната квота напуснаха, защото подадоха оставки. Това беше през лятото на 21-ва година, повече от година и няколко месеца преди изтичането на нашия мандат. Беше проведен избор, понеже те са от професионалната квота, инициира се от Висшия съдебен съвет, но при провеждането на този избор нямаше кворум, т.е. не гласуваха една трета от всички съдии, каквото е изискването по закон, така че този избор беше невалиден, не можаха да се попълнят тези две места. След това ние имахме период от няколко месеца, в които да открием нова процедура. Висшия съдебен съвет имам предвид, но това не се стори и този случай ние с другите двама колеги съдия Захарова и госпожа Кирилска го посочваме като пример как Висшия съдебен съвет може и да бездейства, защото се твърди, че в момента ние нямаме никакво право да бездействаме, като не проведем тази процедура. Станаха трима членове, господин Гешев беше освободен, 4 члена. Това бездействие имаме по отношение на върховните съдилища и на назначаването на тези членове, които до момента не са назначени. Да, това имам предвид, ние не сме открили процедура и станаха минус 4 члена на Висшия съдебен съвет и понеже предстои приключване на мандата на председателя на Върховния административен съд през ноември, т.е. още един член, така че към датата на избор, съгласно приетия вчера времеви график, Висшия съдебен съвет в най-добрия случай ще бъде с 20 члена, което също, по мое виждане, намалява неговата легитимност. Не може орган, чийто състав е непопълнен с една пета от 25 члена, 5 души представляват една пета, та орган с непопълнен състав от една пета да избира главен прокурор. И аз не мога да споделя мотивите, които тук бяха изложени в вашето видео от вчерашното заседание, се видяха да се сравнява фигурата на главен прокурор с назначаването на младши съдии. Часове може да се говори по тази тема, какво е значението на едното и на другото. Главният прокурор определя наказателната политика на страната и между другото... База за сравнение по-скоро няма. Няма, да. С оглед на правомощията, които на практика се запазиха след отмяната на текстовете за изменение и допълнение на Конституцията, главният прокурор се оказва, че има право да влияе върху функционирането на много други държавни органи и структури, не само органи, институции и така нататък. Връщам ви на тези трима човека, които сте в момента с такова виждане и с такава позиция във Висшия съдебен съвет. На практика нищо не може да направите. Да. Да си го кажем простичко, нали така? Точно така.
Какво обаче може да направи в цялост Висшия съдебен съвет, ако реши пленум? Може ли да реши Висшия съдебен съвет сам да стопира тази процедура? Да, аз вчера направих такова предложение. Да, знам, но Висшия съдебен съвет, практика, според мен, трябваше да прекрати тази процедура, защото поради действието на този параграф 23 от алинея 2, в частност от преходните и заключителни разпоредби на Конституцията, той няма право да провежда този избор към настоящия момент. Мисълта ми е, вече като стартира процедура, пак може да вземе такова решение да стопира. Разбира се, да. И много важно е да се отбележи, че към датата на откриването на тази процедура, което беше през юни 23-та година, миналата година, непосредствено след предсрочното освобождаване на Иван Гешев, този текст от Конституцията не съществуваше. Тоест, ние нямахме забрана за провеждане на избор на главен прокурор. Тогава съображенията бяха от категорията на така наречената липсваща легитимност на този орган, поради ниското обществено доверие, поради изтеклия мандат, поради и тогава намаления персонален състав на членовете на Висшия съдебен съвет. Не трябва да се подминава и обстоятелството, че осъществявайки всички действия, които формално закон или конституция ни предоставят, ние всъщност по този начин толерираме бездействието на Народното събрание да не избира своята квота, за да може органа пълноценно да функционира в пълен състав. Съдия Дешева, искам да ви това задам. Може да продължи, да, прощавайте, половин изречение, неограничен период от време, ама както се случи сега с инспектората. И се случва в момента. И с Висшия съдебен съвет, разбира се, да. Малко ще ви изкарам извън вашата експертиза и юридическата рамка на въпросите и на темата, но вие като граждани имате ли обяснение на какво се дължи? Даже според мен може да имате обяснение и от това, което наблюдавате като решение, като подход в самата институция, Висш съдебен съвет. Защо се бърза толкова? Казвате, между другото, в едни ваши изявления, че подозирате, предполагате, че се гласят за главен прокурор и заместник главен прокурор Сарафов и Павлова. Павлова, между другото, е настоящ служебен министър на правосъдието. Да. Аз изрично в това си изказване казах, че това са спекулативни твърдения, просто предполагам. Това са, по мое виждане, двете фигури към настоящия момент от действащите прокурори. Тя, госпожа Павлова, не е действащ прокурор, но беше, тя стана за министър на правосъдието, заместник Сараков, да, на точно така Сараков, главен прокурор. Това са фигурите, чието имена са споменавани в близкото минало като потенциални главни прокурори. Това имах предвид. Иначе аз нямам никаква вътрешна информация за това, кой може добре да бъде номиниран. Добре, излизаме от тези спекулации. Защо се бърза толкова? Имате ли формалното обяснение? Формалното обяснение на колегите е, че нямаме право да не го правим. И аз вчера, както провокативно, така и съвсем обосновано попитах, а защо не бързаме с откриването на процедура за избор на председател на Върховния административен съд и с откриването на процедура за избор на членове на Висшия съдебен съвет от професионалната квота. Защото, мисля, че ще повторя, ако приложим този параграф и приемем, че можем всичко да правим, ние веднага трябва да отворим тези процедури. И моето дълбоко убеждение е, че трябва да започнем с процедурата за избор на членове на Висшия съдебен съвет, като преди това изобрим целият път за промяна евентуално на нашите вътрешни правила, защото имаше проблем с предишния избор и едно съдебно производство, което би могло да послужи за отделен дебат. И едва след това да се проведат процедурите за избор на главен прокурор и за председател на Върховния административен съд. А защо се бърза, може също така да се спекулира. Времето е смутно, няма нужда да убеждавам никого в това. Очакват се избори, поредните избори. Формалното обяснение е, че нямаме право да бездействаме, за да не сме били упрекнати в това, че не си изпълняваме задълженията. В същия този контекст на време, доста размерно, динамично на политическия терен, предстоящи избори, може ли да дадете един коментар по отношение решението на Върховния административен съд за регистрацията на една от фракциите на ДПС? Сега аз първо искам да уточня, че не се чувствам специалист по изборно право. Така. Да. Това, което ме впечатлява в този съдебен акт е, че по мое виждане не е съобразен един основен принцип при тълкуване на правните норми, а именно, когато има различни текстове или различна правна норма, съдържаща се в общ и специален нормативен акт, прилага се специалния нормативен акт. Специалния закон или специалния нормативен акт, в случая е изборния кодекс. Тоест, според тези норми решение имат преимущество, превес. Точно така, защото нормите на административно-процесуалния кодекс са общи
И това правило, за което говоря, повелява, че когато има специална правна норма, някакъв специален ред, специални правила, се прилагат те, а не общите. Само ако няма изрична уредба, се прилагат общите правила. Изборният кодекс предоставя право на Централната избирателна комисия да установи правила, по които да се приемат документите, по които да се проверяват и така нататък. И всъщност изглежда, че Върховният административен съд в това си решение е приел, че трябва да бъде приложен административно-процесуалния кодекс вместо тези правила, които Централната избирателна комисия е приела и е прилагала и прилага в други случаи. Това мен така ме впечатли, бих казала, да, на пръв прочит. Да не говорим, че от самата Централна избирателна комисия, доколкото разбирам от нейния секретар, беше направено изявление, че всъщност различните субекти, правни субекти, не са поставени при равни условия, защото не за всички е създадена възможност за приемане на документи по електронен път. Електронен и те път. Даже не са всички документи, казват и юристи. Отделно стои въпроса, че ако от самата избирателна комисия, Централна избирателна комисия твърдят, че те нямат изградена система за проверка на оригинални документи, които се когато се подава заявление по електронен път, но това са отворени въпроси и отговорил е Върховния административен съд по някакъв начин. Решението му по волята на самия законодател е окончателно. То вече е изпълнено. Загледах се и си изварих сценария от вчера, защото съм си записала тук. Доцент Киселова коментира решението. Тя казва, че няколко неща трябва да се обмислят. Няма да ги изброя и трите. Не е валидно подаването на документи, а само заявление. Тоест, ние нямаме всички налични документи, които са, защото те се подават и подписи да, и така нататък. Излиза само заявление. Няма всъщност извършена проверка за редовността на тези документи. Защото самото заявление е заявление като факт, но то трябва да бъде придружено от редица документи. Мисля, че това е имала предвид доцент Киселова. Благодаря ви за този коментар. Обикновено се избягват коментари, мнения, становища от ваши колеги като юристи да се коментира решение на съд. Но ви благодаря за това, че вие го направихте. На финал сме на нашия разговор. Знаете ли какво съм се сетила? Последните пъти, когато ни гостувахте, си говорихме за Мартин Божанов, така наречения попряко нотариуса, временна комисия в парламента. А заплахите към съдия Цареградска. Какво се случва с съдия Цареградска? Въпреки, че нали, не искам да ви вкарвам в разговор да говорите от нея, но именно има ли някакви проверки, които продължават да текат, резултати? И с това да завършим. Аз не съм съвсем наясно как вървят. Там има образувано досъдебно производство, доколкото ми е известно. Mm-hmm. Не съм в течение на неговия ход. Ние имаме работна група, временна комисия, по-скоро временна комисия в съдийската колегия, която събираме данни не само за нейния случай, а за всички други случаи, в които може да се предполага евентуално влияние на Мартин Божанов и на групата адвокати около него, не само адвокати и други лица имало. Да. Събираме данни. За огромно съжаление получаваме откази от някои от органите или пък от други от държавните публични органи. Получаваме извадкова информация, която очевидно не може да даде пълна представа за, така, за реалностите и за картината, но комисията не е престанала да работи и не сме се отказали да установиме. Тоест да продължаваме да задаваме въпроси. Точно така, да. Много е важно да продължават да се задават въпроси. Благодаря ви, съдия Дишева, и това, което също искам да извадя от нашия разговор е, че всъщност възможно е всичко, стига да има воля в точно контекста така. Стига на да има воля, това, срещу което се противят и политиците и пълнят дори ефирно време със своите заявки пред микрофони и камери. Те могат да направят нещо по въпроса, конкретно за тази процедура. Да, аз не веднъж съм го казвала. За избор на нов главен прокурор. Стига да има воля. Благодаря ви още веднъж. Ще ви очаквам отново в нашото студио. Новините сега, уважаеми зрители.